Святі, Ісусе Христе, святі Отче наш, святі Боже мой. Святі, Ісусе Христе, святі Отче наш, святі Боже мой. Благословиш ми в живота, Твоїте рани серцем, Ти помазаме з миром. Ти благословиш ми в живота, Твоїте рани серцем, Ти помазаме з миром. Святі Боже мой, зробіть мудрості живот, понесіть любов, святі Боже мой. Ти благословиш ми в живота, в той те рані серцем, і помагаєш. З миром. Ти благословиш ми в живота, в твої те рани серцем, ти помазаме з миром. Ти масаж
Vaša nebe domo,
Tu me esbalhe
Kisos, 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 k
Thank you.
Благославям те, братко, благословен да бъдеш с цялото семейство.
благословим от тези деца, Бог да ти даде внуци и правнуци, защото Бог обещал, моя народ ще бъде благословен, моя народ ще бъде благословен, и аз те благославям всяка душе. Издигаме те, цари на царете, нека да издигнем ръце всички мои брати и сестри. Всяка душе, аз те моля отново тази вечер, заставайки пред теб, и аз вярвам, че твоята ръка ще ми помаже, братко. Твоята ръка ще докосне моята сестра и моя брат. Боже, издига моя брат реално и моята сестра точка. Като ги бъм оставям с твоите обещания, братко. Ти обещаш, че твой народ ще бъде благословен, братко. Ти обещаш, от твой народ благо си мило ще ги следва. Издигам ги, царя. Рикаман си лакеро, каманда гроба. Святи душе, отвори небето. Отвори небето, святи душе. Издивай благословение, живот върху твой народ. Издигам ти пред теб и ги благославям. Като казвам родителите, нека да дали моя брат, който служителка благославя. Защото словото казва, всеки, който благославя, ще бъде благословен. Нека Бог да ви благослови. Боже, благодаря ти, Исус. Алелуя. Слава на Тебе, Господи Исус. Да, Боже Исус. Защото Ти си Бог и заслужаваш да Те хвалим и да Те славим. Да, Боже, святи Исус. Повярвайте ми, навсякъде, където имам по цяла България, по евангелизация, където участвам, винаги е радост за мене, когато хваля моя Господ. Но това е двойна радост днес за мене да благословя децата си. Нека Бог да ви благослови, винаги да бъде отворено небето за вас. Бог да благослови влизането ви, Бог да благослови излизането ви. Нека никога Божията ръка да не се скъси върху вас. Бог да ви благослови, както е благословил Авраам, Исаак и Яков. Нека да видите деца от децата на децата. Бъдете благословени в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Защото Той е Господ, да, Господ, който умря за нас, за да може всеки, който вярва в Него, да има вечен живот. Но я благославям живота ти. Да, Господи. Благославям те, да имаш радостно и щастливо детство, да радваш майка си, баща си и да наблягаш най-вече на учението, както братята те не го правят. Но ти върху това да наблягаш. Да бъдеш една хвалителка и служителка велика на Бога. Благославям да видиш дълги години тук на земята. Да, Господи Боже. Благославям те да видиш от децата на децата на децата си в родове, както Яков е видял. Както излязох от него 72 поколения на Божно потомство. Да. Така от вас да произлязат на Божно потомство. Защото за мен ще е радост. Където съм аз, където съм аз, там да бъдат и децата ми, и внуците ми. Защото по-голяма радост от това, да служиш на Бога, повярвайте ми, няма. Бог да ви благослови, бъдете благословени в силното и мощно име на Исус Христос. Амин. Дай на Той да ще древи на страхо се следва да каже нещо. Бог да благослови. Нека да го пляскаме, Бог да благослови тези прекрасни, знаете ли, деши, за които Бог е благословил. И ги напрям, че Егоната майчица. Бог да ги благослови, да ги опази до края. Може да дадат младите на тука всички, елате на тука, елате, моля ви, елате всички, които желаете. Минавайте напред, елате тук да благославяте. Защото словото, айди сестричките да кажат нещо на своя брат, на своята снахичка. Благославям ги с всички благословения, които са опитали. Халелуя, Боже, благодаря ти, Исус. Благославям думата. Дева. Издигам го, Господи, бъдете цялото. Да, Господи, Боже, моите силите. Издигам моята страха, Боже, издигам моите племеници. Да, Господи, Боже, моите. Боже, благославям ти в Твоето име. Нека да видя чада от чадата си, Исусе. Те се израснали в Твоя дом, да, Боже, Исус. Благодаря ти за Мишо и за Мишо, Господи. Да, Господи.
Господи, благодаря ти, Исус. Благодаря ти, че не чакай на моя храна, Господи, който ти има, Господи. Да бъде осветено, Боже. Ти ги води, ти грехно води, Боже. Ти займи централно място в тежкия дом, Исусе. Нека в своите пътища да признава Тебе, Исусе. Благославям ги, Господи. Благославям ги с Тебе, защото път от Теб няма добро за нас, Исусе. Благодаря ти за моето семейство, Боже. Благодаря ти за брат ми, Сухами. Благодаря ти, че те днес издигат Твоето име, защото ти заслужаваш, Господи, Боже, святи. Благодаря ти, Боже. Благославям ги, Боже. Благославям ги, Боже, да бъде благословени. Знаете ли, искам да ви кажа, издигнете малко ръчички. Може да издигнете? Брат Саши, пусти малко тази ръчка. Ривандели, камон, си матеро, камон. Боже, искаме на Твое място, Твоя дух. Искаме на Твое място, Твоето помазване, Татко. Ривандели, камон, си матеро, си яти душе. Помазуй народ, Боже мой. Помазуй народ, Боже мой. Извинете на тези чувстваме присъствието му. Святи души, ние те каним с добре дошъл да му благословиш всеки ден на това място. Живи това е до сърцата им. Освободи ги, Боже мой. Святи души, рихаман си вътер. Святи души, благодаря ти, Господи, че те чувстваме тържо. Сърце на добре на тези дела. Свидетели за теб, татко, братя ли, кажи нещо на този народ, който го уважи, дойде, брате. Знам, че тези сълзи, които падат, те падат не от мъка, а от радост. Защото радостта на Бога е силата ни. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Боже мой, Исус. О, Господи, святи Божи. Исус е цар на царете. Господа на господарите си, Господи, святи Боже. Да, Боже мой. Обичам те, Господи, с цялото си сърце и душа, Господи. Няма да благословя. Обичам те, Господи, святи Боже, Татко. Да, Боже. Благодаря ти, Господи, че ни не се грижаме, Господи, за моите деца, Господи. Благодаря ти, Господи, святи Боже, че ни благославяш, Господи. Да, Боже. Благодаря ти, Господи, святи Боже, че усещам присъствието ти сега, Господи, святи Боже. Благодаря ти, Господи, святи Боже, за тези сълзи, Господи, святи Боже. Да, Господи. Ева Тоби, Господи, святи Боже, каза ти благодаря, Исусе. Обичам те, царю, царю. Благодарен съм ти, Господи, святи Боже, за всичко, което вържи в моя живот, Исусе. Благодарен съм ти, Господи, святи Исусе. Издигам те, Господи, Исусе. Слава на Тебе, Господи. Амин. Една Бог ти ми подари, но я да се грижа за нея. Аз се издигам, Господи, но я пред Тебе, Боже мой, направи охрено връчко у нея, Господи, и закрили пред всичките дни на живота и, Господи, издигам децата си, Господи, пред Тебе, Боже мой. Ти, Господи, на подиня, Боже, благодаря, Исус. Издигнете да чиши към моята четра точка. Изпълвай, Господи, Боже мой. Изпълвай с Твоя дух, Господи. Да, Боже, това Той го прави. Да, Господи, благодаря ти, Татко. Господи, благодаря ти, Исус. Брати и сестри, чудесно е да поканим. Колко може да поканите святи души? Елай ни благослови. Кажи му тази вечер. Елай, благослови, Татко. Благослови ми, моя брата, на една сетна точка. Благослови хвалението. Изпълни ги със Твоя дом, Господи. Моля те сега, нека да пеем всички, да ръкопляскаме заедно. И да издигаме царя. Може ли заедно всички? Айде, хвалението. Бог да ме благослови. Святи души, благославям. Твоите братя. Айде, ме изпълни глас. Благослови, Бога. Аллилуйя.
да благослови това прекрасно семейство, да благослови всякото прекрасно дъртеница, да ги благослови. Сърце, погледнах
We're gonna make it.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Халелуя. Thank you.
Yeah.